31 жертви след масово сбиване в затвора в мексиканския град Алтамира. В кървавия сблъсък са използвани ножове и саморъчно направени оръжия. При опит за потушаване на безредиците 13 души са били ранени от охраната. Това е поредният изблик на насилие в препълнените затвори в Мексико. През октомври миналата година при сбиване в затвор в щата Тамаулипас загинаха 20 души, а през юли при подобна свада в град Суидад Хуарес бяха убити 17.